Пропадна участък от улица Чипровци в Русе. Причината е авария на магистрален тръбопровод на Топлофикация. Мястото е точно срещу вход 2 на блок Гребенец. Хората обясниха, че още с нощи са забелязали дупката, от която излизала пара. Това ги е навело на мисълта, че аварията най-вероятно е на Топлофикация. Веднага слезли и обозначили мястото с картонена кутия и пръчка с лента, за да не стане някой инцидент. С нощи късно около 22 часа мъжа ми погледна през прозорите и каза, че се отворила дупката. И най-вероятно пак ще копаят. То, тук всеки ден копаят, нивелацията е висока и водата през дъждовните дни, всичката се събира, тук те и влиза в мазите ни. Не знам кога ще го оправят този район тук. Уж щяха да правят някакви реформации след подлезът, но за сега абсолютно нищо няма. От Топлофикация знаят за аварията. Тази сутрин технически екип е отишъл да извърши оглед и да постави около мястото на пропадането метална предпазна ограда. Според изпълнителния директор на дружеството Севделин Желев, аварията е много сериозна и със сигурност ще се наложи спиране на парното в някои райони. Аварията е на улица Чипровски, магистрален тръбопровод, в момента започваме да отстраняваме аварията. Няма да бъде лесно отстраняване, че ще има момент, когато ще имат хората там, ще останат част от родина и тюровите, ще останат без парно. Ще гледаме да се кратим в най-малък срок, нали, без парно, но няма как. Преди да започне ремонта, аварийния екип трябва първо да установи къде е пробива и едва тогава парното ще бъде спряно, за да бъде сменена тръбата.